Здравейте, приятели, аз съм Марти БГ и днес ще снимаме на Clash Royale. Второто видео за деня, което ще е това. Може да имам и трето, като братовчетка ми се върне от Слогия. Извинете за звука. Това е готина игра. Хайде! Поне дали ще успеем днес да дигнем? О, кой е направил 7? Браво на него, който е направил 7. Добре, съгласен съм. Аз съм направил 10. Сега ще играем за това, де. И за 14 минути дали ще мога да стана 6-та арена, докъдето стигна, и ще има второ видео. И fuck you. Майка ти тъпа. Така бутни малко този уич, той като почва да се тромва там 5 часа и половина. Аре, не, по балона, бързо. Хора ще удари 2 пъти. И бомбата му 3 пъти. Доста демидж бута в кулата. О, и аз доста демидж. И също ще пробваме с Гоблин Барелч. Той се чуди сега къде да дефи, Бейби Драгън или... О, водим го по демидж. Но това няма значение, победата има значение. О, събираме елексир. Като дойде оня, как му беше името, балона. И... майко. И... Валкирия, ти се справиш ли? Моля те, справи се, бе, че ни напотаха доста демидж. Доста. То сигурно се събира за балона. Ма казвам сигурно. Не казвам, че събира. Но те Хокрайдер, че пътни колата. Yes. Хокрайдер е една от любимите ми карти. Надявам се. И ако не пусне балона, аз отказвам. Той сигурно се учи от мен. Fuck you. Пикачу. Точно от това много се страхувах. Защото няма кой да го дефи. Баба ми побели гащи тук ще дойде. Това набута доста демидж обаче на кулата. И направо, че не набута, направо и изкриви демидж. Скриншот демидж, аз така му викам вече. Скриншот демидж. Fuck you, bitches. Бързо. Fuck you. Да ти кажа ли thank you или fuck you? Fuck you избирам. Защото наистина си е за fuck you. Хора, отидохме си. Да знаете, остават още доста игри за това бут на колата. Хори. Ръката ми. Поне спечеляш такова. Сега това ми е най-важно. Кой прави толкова, бе? Тук аз съм на първо место. Тя не е правила още, защото е на Слогия. Като се върне, можем да правим трето видео за деня. Защото искам много абонати, имам 3. Никога не съм имал толкова, ще имам 4. И сега ако пусна армия... Вижда ли, че принцеса е да сили, винаги ми става ясно, че армията от скелети е тук. И мини-пеката пусках тут. Тук пускат мини-печки. Плечки, мечки.
моля те, не удай! А така, москитарката па е умрела. Извинете. През това време го занимавам. От тук и пушкам тук с пъш. Хокрайдер. Fuck you, bitches. Нали няма Бог? Ще стане готино, ако пусна тук без виска балона. Тук тази москитарка малко ме притеснява, но тя няма на май да се дами, че да набие. Това ли я прави силно, нали? Няма доста демидж да набие. Ако сложиш москитарка и фризнеш в кулата, ще набие повече от сега, когато набие. Fuck you. Значи тук пускаме такова. Тук ще пушваме с Хокрайдер. От тук, защото оттам майка ти. Оттам е майка му. Бейби, драго, да се справя, бе, човек, за какво пускаш, бе, искам да те бия, бе. Насран. Пипна ли нещо? Какво? Мале, армията скелети да вземат толкова на Валкирия. Какво правя? Добре. Чакай, зле. Армията скелетите тук ще пусне. Принца засили се. Работата е неясна. Значи, оттук пъшваме с такова. Надяваме се пъш да стане. Пъш, като пъш. Ако знаете какво е пъш. Оттук доста ми хареса, затова пляскам. Бейбите ръка на много не ви хареса тук. В тази ситуация ще пусна Minion Horde. Аз па Minion Horde. Имам го на втори лево. Вчера ми се падна. Беше готин. Извинете, хора, но сега биеме. Не. Как са си изредили те. Според мен няма да успеем. На 35 е. На 35 бе, аз нещо не съм добре с главата. What? Ние ли не му изчисляваме или? Не съм... Според мен не е 35, трябва да е по-малко, но... Да, аз изкикнах един. Втора арена. Приемат само на 1000 купи. Може да влезете в клана, пак ви го казвам. Мамо, то ми се па цяла армия от спир гоблинчета. Ма нема. Какво? И да ти казваме fuck you. Гадно. Какво? То не е нещо не е добре с главата. Как ще ми пуска така москитарка толкова? Я им колко да ми избие. Мале, това би стои нещо демидж. На кула. Армия скелет. Добре, 4 скелетончица, че... То си може да няма... Ама то пак ми... Дейфи, бе! Майка му, стара. Хайде, бе, баца! Като се тресна майка ти. Да, ти се ти класи, кога да я излезеш да се биеш. Майка ти, мъжка. Бе, пред заспал. Отко умри, бе. Твоята майка. Семка. Много ме спря. Значи ще направим на андокандо. Пускам... Надявам се да путне поне с това, ако не го дефи. Добре, ще ги сдефи, май имаше фарболтос. Не.
Тенкс. Ще кажа тенкс. Ще си хапна храница, че съм браво, принц! Много си добър. Мерси, че се върна. Мерси, че умираш. Мерси за двете неща. Жив да си, ти да те сгази, Бог да те пази, ти да те сгази. Умри, бе, умрете всички на полето, бе, умри, бе. Това бомбарче хакнато най-бам. Да, пусни, ако искаш и майка ти. Ще издефа, бе. Спокойно ще издефа и майка ти. Ще си хапна храна. И то ми пусна принц. Бахти майката. Хора, извинете, че се ядосвам, но как да не се ядосвам, като умирам? Видяхте ли колко ми стана кулата? Фу, ми се смееш, бе. Циганин. Точно ме кара да си подобря москитарката. Извинете, това е папагана на братовчетка ми. Мокни, бе! Не знам дали е добре. И хора, надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, дайте палеца нагоре, абонирайте се за мен. И чао!